Определено гласувам, защото мисля, че ще бъде за по-добро. А вярвате ли на социологическите проучвания от днес? Начинът, по който са подредени партиите? Вярвам, макар че мисля, че процентното съдържание не е абсолютно вярно. Нали ще има някакво такова социологическо изместване в процентите от тази гледна точка. Иначе като разпределение на тези партии, които стоят в парламента, определено имам доверие. А мислите ли, че след вота ще се получат нещата и ще се доведе до стабилно управление, така че да не продължим да се лутаме? Това е идеята, нали, винаги с вяра подхождаме, затова ходим да гласуваме, защото вярваме, че нещата ще станат по-добре. А бихте ли гласували? Ако имахте възможност. Направя 18, да. Но аз не съм запозната с политиката още. Да. А на колко сте? На 15. Добре, кажете ни, ще гласувате ли? Как няма? Аз ще гласувам от край време. Имате ли фаворити? На това е вече въпросът, който ми задълбочавате. 4 месеца съм в България и наскоро направих 18. И до сега не съм имал някакво желание. Политиката не ви вълнува? Не. Нищо от това, което се случва в държавата? Или? Аз като цяло не съм много запознат и затова нямам до някъде никакво желание да гласувам. Тоест, притеснявате се, че след като не познавате процесите, може да не се окажете в правилния избор да направите. Да. С какво се занимавате? С статуси. Добре. С статуси се занимавам от 3 години вече. И това е. А как оценяте ситуацията в страната? След като Смисъл? бил сте навънка, върнал сте се. Не Кое знам. ви провокира да се върнете? Приятелството. Заради приятелите се върнах. Лято се запознах с моя компания и почнах повече да ценя моментите с тях, отколкото с приятелите навън. Не съм се регистрирал, понеже лекарски проблеми и нямаше време. Но бихте гласували, ако можете. Задължително. А за по-утвърдени лица или за по-млади прохождащите първо в политиката? За не толкова утвърдени, но не са съвсем много лица. Да. Мислите ли, че тази кампания и тези избори ще се увенчаят с успех? То ще се състави правителство? Не смятам. Защо така мислите? Защото смятам, че хората получават още от старото. Не смятам, че има нови лица, които така са успели да спечелят доверието на хората с смислени идеи, които наистина да са така с надеждата, че действително ще бъдат изпълнени. Тоест, според вас се задават нови избори, преди още да са свършили тези? Да, абсолютно. Бъда тук в Бургас, като съм от София един от. Разбрах. Иначе бихте гласували, ако седяхте в София? Да, ще гласувам непременно, винаги съм гласувал, но сега така станаха нещата. А на кого бихте заложили? По принцип, на по-твърдени лица? На Радев. Имах твърдо намерение да гласувам, а така станаха нещата, че командировата на нещо. Имате ли вече фаворити? Не казвате. Имате. По-утвърдени лица или нови млади? Нови ми изглеждат сериозни и смятам за тях. Да. Да се премахне корупцията и да помислят малко за народа. Да, мислите ли всъщност, че ще има успех след тази кампания и ще се състави правителство? Да, смятам, народа го иска вече това, че както помежду си говорим, го иска. Аз ще гласувам със сигурност. Имате ли фаворит? Разбира се, както всеки. Да. И аз имам. Залагате на по-утвърдени лица или на нови, млади, те първа прохождащи в политиката? На по-такива, на средна възраст, да кажа. Но имаш опит в някакъв смисъл в политиката? Имаш опит. Не на младите. Не разчитам на младите, по-точно. Мислите ли, че тази кампания ще се увенчае с успех и ще се състави в крайна сметка правителство? Дано. Значи, мислим, че
ще се оправи всичко. Дано да се оправи.